Ванчето и Митака се готвят за нечовешкото спускане с сноуборд, тъй като найлона ни беше малко бавен. Айде! Отвийте му гъста на този сноуборд! Може ли да върви или какво? Само дано не отнесат заведението. Спрях. Кажете нещо за публиката, кого ще поздравите? Чичови, леляви, сега ви гледат всичките. С откриването на новата дисциплина поздравяваме всички за празник. Всички извънземни и истински извънземни обаче. Бъдете се на Тони, той знае към кой да ви прати. Точно така, точно така. Чао!